Здравейте, днес правим втори епизод на Minecraft Pocket Edition с Продивака. Продължаваме в същия сървър да се развиваме на оцеляване. Мамо! Какво съм направил? Така, какво ще правим сега? Ми не знам. А то е нощ, да лягаме. Ма стой и легни ятка. Сети тази, служи нека ли го. Втори епизод малко на FIFA се отложи, затова направих втори епизод на Minecraft. И сега ще видим къде ще ходим. Ти... Зомбито. Опа. Абе, го гадно. Умрех ли? Не знам. Всъщност, Къде абонирайте съм? се за канала на Продивака, Калян Челиков. В описанието пак ще има името му. Бате, аз съм умрял. Аз ти взех всичко. Аз ако намеря къде бяхме... Къде си? Надявай се. Така някъде отиде и не знам къде отиде. Не, аз умрях. Ами тогава в кой сървър си? Ето. Yeah! Ама аз ти взех всичките неща. Нищо. Абе, фърли ми легото. Най-вероятно ще има... Ето ти леглото. Не линк към канала ми, защото линк ние не поставяме, просто ще напишем там нещата. Като друго, какво си сел? Че съм мече. Не, мече само на мене. Ти имаше брадва. Добре, метня. Че ми трябва. Ето. Тъй. Очаквате най-вероятно да направя втори епизод на FIFA. Не знам, ще видя. Там какво се пада втори или трети епизод, нещо от този сорт беше. Скелет. Сигурно ще ме кивне, ама нищо нека се пробвам. Бате, я че бел дърво ми назад, то ми трябва най-много. Добре, аз имам 3. Добре. Това е било в то, не е било бел дърво. Ама то няма много. Да, бе, аз го изгрифвах. Може би с момчил... За какво не е бяло дърво на сега? Не знам за къщо. Може би с момчил мога да направим един такъв общ канал, който да сниме там на такива игри, които мога да сниме само заедно. Не знам, ще видим. Не още уточнено. И мерси за над 200 сабскрайбъра. Това нещо като ми бие и се пада, бе. Мерси. Така, ето едно бяло дърво. Добре, гриф и бял дърво. Много са редки нещо. Да, бе, за какво така? Фрашка на здравите. Вече имам 8. Аз имам 6 и кафяво и... Много овци има и ме бъркат. Къде паднах, бе? Така съм вкъщи. Добре, аз търся бели дърва. Внимай, сега изгубиш. Колко се смея, ако се изгубиш. Абе, плувам. Ето, намерих. Плувам някъде, пътя обратно не е толкова важен. Нали си имам легло с мене? Нема да умра. После как се намерим? Вече 9. 10. 11. Така. Айде, отиде ми кирката. И 14 бяло дърво взех и трябва да се връщам по някакъв начин. Лесно ще стане това. Само ако знаех къде беше. Да. Така, ще направя покрива нещо като от сорта на бяло кафяво, както стените. Тъй.
Добре, готово. Сай по-търа да направя. Че си направя... Не мога кача някаква планина тука. Изех 10 земя. Това е проблем. Тъй. Навънка стъмно ли се? Не, рано е. Не, защото се погледам тука. Тъй. Аз ако не мога да изкача тази планина, мога да спа навън. Не бе. Тъй. Айде. Маше ми там още бяло дърво. Разделя, успях да изкача. Не бе. Тази къща... Направи ли покрива? Да бе, всичко направих, ама какво да само да правя? Аз имам 14 необработено бяло. В смисъл, пода ще е като покрива. И покрива там ще го направим нещо по-така, да не е само плосък. Абе ще стане. Като за първоначална къща в сервер. Чая обработа дървото, бялото. Готово. 59 обработено бяло дърво вече. Да видим какво мога да направим. Пази се бе! Какво правиш? Ама какво направя? Готово е, виж. Ама не мога да удари сега. Вица, запълням си. Аре, някой един от работните маси взима. Запълням си тази страна. Добре, за мен е тая. Ама, нема, сложи ли легото там до сената, до средата? Не, там ще сложа работната маса. Абе ти лут ли Не, си? там трябва да сложим чест. Сви се от лего. Там трябва да сложим чест. Добре, всеки ще има по един чест. Сложи и тука. Ето тук. Ето като сложи. Дето беше сложил. Добре. Чакай ти ми взе леглото, бе. Веро? Да. Имам идея как ще стане. Гледай сега, стой така. Ама ще е в кафяно дърво. Стой така. Аз съм 59. Такова. Добре, дай ми го. Метни ми го. Опа. Ще видиш колко яко ще стане. Нема да прави бяла, май. Нищо не бяла. Какво ще правиш? Това ще видиш. Тя е мъничко малка къща за тъй. Ама нищо. Не е малко, бе. Абе, не е като да си направиш къща на креатив. Много ясно. Там трябваше честовете. Той е без споко, бе. Не, бе. Даже виж. Тъй. И аз опитам Не мога да си почивам малко. Служи е тука. Добре, стой. Чай се наям. Стой да пидам. Така бе, виж какво е. Виж как стана. Добре. Сложи си там и на тебе чест. И тук ще сложим по средата на факла и готово. Да. Ще стане яко. Той правим. И аз съм чест. Малко прозорци трябва да сложим, защото ще ни е много тъмно нощта. Понатам бе. Не само влизаме нощта ми и трябва да лягаме. Така. Стой сега. Значи, кой ми се сега ще стане мега якото покрива, ще го направим така от тия. Сега ще виж как стане. Сега ще стане мега якото. Какво гледаш, бе? Ай, какъв игнор ми да. Остави ме, хуй там нещо прави. Що си тъжен, бе? Що си тъжен? Абе, не ме би, бе. Чай са. Айде, аз бегам и аз. Абе, гледай сега ще го направя. Айде, след малко ще залежа слънцето. Семита.
А след това трябва да се кача, ще виж как ще го направя. Стълба трябва да направим. Абе, колко е стълба? Не бе! Ще направя един TNT тука. Да се влияш до креатива. Че сега... Какво ще да правя? Да, стълбата. Трябва още. Айде. Така, готово. Виж как стана. Ево излезни, виж. И отгоре ще е нещо подобно, виж. И отгоре ще е нещо подобно като на пирамида. Аз влизам наляво. Аре. Цял ден се уморих. Сега ще направя така. Ще направя... Бърз, лай. Бързо, че до този епизод трябва сме направили покрива катера. Така. Отивам... Събирай кафяво дърво ми трябва много. Чули? Добре. То е фрашкано с такива. Добре, събирай се, но колко е. Изкивай се, тук ще сложа сега така. Стълба, за да се кача да мога правя да се занимавам. Аз имам 3 стълби. Чай сега. 7 не обработа, отивам да ги обработа. Бързо събирай. Че до този епизод трябва сме довършили поне къщата, за да се развиеме следващия път с Бони да ходим по мините. И тук до нас има точно мина, ебат кеф. Събере 34 кафяво, такова. Ма ти какво събираш? Кафяво. Че... Абе черно се. Не такова, не черно. Нали дърво се също? Ама не, това е различен цвят. Не такова. Това ще го оставим там за мечове или дървени неща. Също така колко има тя... Събирай такова. 28. От кафявото бе, не от черното, не трябва. Те са повече черни, чай сега ще видя. Не интересува, със стълбата ще ги... Мистер Стълба. Ние най-вероятно там в описанието ще пуснем името на канала ми. Да. Аз имам за сега 16 необработни. Не, къде паднах бе? Стига бе. Семията вече... Бейле. Колко не обработа? 24 ще ми стига. Колко взех на 7 не обработа. Колко имаш? 7. Ама колко кафяво, нали? Не обработено. Чай са. Не бе, дева, пак е черно. Те са само черни. Абе, ела тук отдолу стана към мен, бе. Отдолу стана на къща. Крал, пази се от пътя. Кой вика крал? Пази се от пътя. Тоест 10 де. Ще взема едно дърво и ми стига 20, смисъл. Явно следващия епизод ще довършим къщата, защото стана около 15 минути това видео. И да, следващия път ще довършим. Довиждане и до скоро. Само си изрежа дървото. Живо това дърво, бе. Омага, виж, следващия път трябва да довършим. Чао.